аз съм българка, майка ми умира и съм осиновена от руско семейство, живеещо в България. Не съм живеела добре. Има много грехове. Много. И вероятно като логически завърших на всичките ми житейски подвизи беше заниманието ми с окултизма. То си дойде логично от поведението ми. И мисля да ви разкажа как стана всичко. Да, разкажете ми. Ами аз работих като помощник-възпитател в пансиона за извънбрачни деца. И почнах така на шега да си играя с клечките. Виждах, че много хора го правят. И така като поначало винаги съм се интересувала от въпроса защо идва човек на земята, за какво са всичките му духовни усилия и къде отива след смъртта. И смятах, че това са извънземни същества, души с по-висока нравственост, с по-високи достижения, научни и всякакви останали. В смисъл, нали, духовни. И че идва тук да ни помогнат да спасим нашата цивилизация, която явно и да не си чел Библията, извинявам се за дързостта, личи, че не отива на добър край. Исках просто да вляза в контакт с тези същества, да ги питам защо са дошли, как смятат да ни помогнат. Извинявайте, че ви прекъсвам. Казахте игра на клечки. Обяснете ни какво означава това. Ами това е чисто окултистки трик. Оказва се, че това е бил известен още от древен Вавилон. Аз не го знаех, но това са подробности. Това са така наречените багети. Могат да се употребяват клечки от кибрид, от сламки за пиене на сок, всякакъв вид. Допираш ги и задаваш въпроси. И ако речеме не, се обръща така, ако е да, се дигат нагоре. Аз първо мислих, че това е един обикновен магнетизъм. Няма игра на човешкия мозък, всъщност става като един нарцисизъм, разговаря със собственото си мозъчно вещество, но се оказа, че не е така. Направим впечатление, че аз едно мисля, пък други не отговарят. Както и да е, играх си 20 дена така близо. Така като винаги съм имала високо мнение за своя интелект и бях наказана за това, питах се философски въпроси така. Нали, крайна ли е Вселената, безкрайна ли, има ли огледална Вселена и така нататък. Но се отговаряше, докато една сутрин, като отидох на работа, давахме закуска на децата, се включи в мен някакъв глас. Като първите думи бяха много добре помня. Татяна е нравствено болно същество. Това бяха първите думи. Аз даже не обърнах внимание, това беше като тихо, така, като радио, което едва се чува. И след това вече чух силен мъжки ясен глас, който ми каза, защото аз го наричах Кики, нали, Даниела там в Пловдив, момиченцето. И вече ясно чух гласа, който ми каза, че не, аз не съм Кики, аз съм Феб. Аз се оплаших, защото бях чувала, че душевно болни хора имат слухови халюцинации. Си помислих, че съм нещо превъртяла. Но пък ми стана и много любопитно. Въобще това е едно смесено чувство такова. Не е много нормално, нали? И викам, ето извънземния се включи в мен и почнах да разговарям с него всъщност. Сега дали аз съм искала или ми е внушено да разговарям, вече като разсъждавам по-късно, вероятно съм била под някакво въздействие, явно. И аз почвам да отговарям, че как може, нали, ние те знаем като Кики, като Роки, ето че ти се казваш Феб, всъщност Слънце. И почнахме, влязахме в диалог. Аз работих, говорих с децата, това нещо непрекъснато се развиваше в мозъка ми, като някаква лента, разговор, диалог. Можете ли да си спомните какви разговори водихте? Да. Да ми прости Бог, но той е наистина интелигентно същество. Поне за такова се представя. После разбрах, че той е изключително деградирало същество. Но въпреки това, то не му пречи да бъде интелигентно. Много. Но това е една извратена интелигентност. Това е... Как да ви кажа? В него имаше нещо от римските императори, такава изтънчена извратеност.
Ами от една страна, как да ви кажа, срамва е да ви го кажем, той просто внуши в мен някаква неестествена любов към него. Нещо средно между духовна любов и едва ли не плътска. Нали казвам, той е изключително извратено същество. Ами той ми разказваше, че те са идвали някога на земята. Просто на мен това ми направи впечатление, че от една страна той се представяше за извънземен, а от друга страна, аз даже го засякох на това положение, а от друга страна той ми говореше за някакви духовни същества, които са идвали някога на земята и са се опитвали просто да променят някакъв ход на нещата. Даже той ми казваше, че всички тия египетски статуи, всички тия великденски острови, всичко това е... Хората са ги издигали в култ на тези същества, които са идвали. И мен направи впечатление, че наистина има и в индийските папируси, има спомени за такива идвания на такива същества. И аз му казах, добре, ти от една страна ми казваш, че си извънземен, а от друга страна просто ми говори за други планети, а от друга страна ми говори за някакви духове. Къде лъжиш ли ме? Или просто ти се опитваш или да откриеш свят, който аз не мога да разбера. И тогава за първи път той ме нарече кучка. Аз чак подскочих. И това беше срив. Просто викам, Боже Господи, идват високо интелигентни същества на нашата планета и когато, както казват, ние българите го гладиш по косама, той е много любезен, а той е страшно любезен. Той говореше стихове, цитираше Медемо до Клерното, например. Аз не можех да загрея защо. Извинявам се за думата загряване, но беше точно така. Ами аз видях, че той просто някъде просто се проваля. Не знам защо го е правил, вероятно той се е самовлякал от желанието се гаври с мен. Това лицемерие, просто той страшно ненавижда нас, хората. И наистина умее да се представя за светъл дявол, за светъл ангел, извинявам се. Вълнувам се какво ще наговоря. Не се притеснявайте, искаме да го кажете така, както се вълнувате, защото звучи наистина твърде убедително и мисля, че ще докосне мнозина това ваше свидетелство. Вижте какво, аз съм твърдо убедена, че ако не мине през главата на човека, не знам, Божията воля е човек да се обърне към Господа. Ние хората вие може да помогнете, но все пак ако Бог ни рече да свържи горе нещата и да ги развържи, знам, аз все още не съм достатъчно силна във вярата, но да не се отклонявам. И после той се опита да ме обучава. Казвам, че аз съм богоизбрана за някаква шеста раса, която ще се роди. Нали? Ще бъде раса едва ли не на свръхчовеци. Това също ми направи впечатление, защото антихриста Ницше твърдеше това нещо. Аз никой не съм обичал Ницше, отвратителен бил винаги. И някакси мимо стана ми неприятно това нещо. И все повече се задавах въпроса, как може всъщност да твърдиш някакви хуманни принципи, защото те твърдяха, после се включиха и други гласове. Твърдяха, че идват тук да нас спасяват. И същевременно се прокрадваха нотки на злоба, на отвращение, на омраза. Аз го чувствах това нещо. Чувствах, че се опитваше да ме лъжи. Той каза, аз ще науча на един език, който бил старобългарски език, видите ли. И аз като последния глупак взех тетрадка, молив и сядам. И той всъщност ми твърдеше някакви глупости от рода на Бара Баба, например, че това било майка, Бара Дада, това било дядо. Обаче аз, нали, съм си хитра земна жена и аз викам, аз сега ще те оправя тебе. И накарах го да ги напише тия неща. Дали той искаше да ме се открие или просто, не знам, не мога да ви кажа, казвам ви това, което изживях. Да. Сега, какви работи са ставали невидими за моите очи. И аз викам, аз ще ти оправя тебе. Обърнах два листа и викам, повтори сега същите думи. И той почна да ги повтаря. И аз после сравних и видях, че това не е една. Думите са различни. Викам, ти лъжеш. Ти викам, за една и съща дума ти ми даваш две понятия. И той тогава ме нарече с извинение блудница, само че в най-бруталния смисъл на думата. И ме вика, и почна тогава. И знаете, чу го да ръмжи. И се оплаших. Разбрах, че това не е извънземен. В този момент
Той ми каза, вие сте едни дебели черва и такива глупости, вие сте едни космати маймуни. Вие знаете ли, вика, че сте произлезли от маймуни? И мен ме порази това, че той го казва като упрек, докато, например, един Дарвин го поднесе едва ли не като теория. И аз разбрах, че той не шантажира, и не само мен, че това са някакви същества, които са ме шантажирали векове наред. Аз го проумях, почувствах го и се оплаших. И даже споделих с мъжа ми, викам, Коста, той не е извънземен. А той първо не ми вярваше. Мъжа ми вика, ти вика си въобразяваш женски нерви и така нататък. Обаче тогава почнаха да подскачат предмети и да се мърдат. И той се оплаши. Той лежеше тук и даже говорихме с него. Той даже ми вика, той не успокойся, така почна да ме гали. И в това време този част от дивана се дигна нагоре. Нагоре цялата. И той даже подскочи и седна и тогава целият диван се дигна. Хубаво, че сина ни беше тук. Щяхме да го подплашим, той войник беше. И тропаше си тук, чукаше се, кънтеше по стените, но това някак си аз бях подготвена за това, защото съм чела, че на други места става това, нали, при Даниела. Сега в пансиона какво стана? Аз малко хаотично ги следвам нещата, но всичко ли трябва да казвам? Да, каквото сметнете за... Няма ли да се отвъртите от мен? Не. Ами той каза, че може да прави с мен всичко като мъж и жена. И ме караш да ги търкам тия клечки. И наистина някакво гърчене се получаваше при мен. Пък аз си обичам мъжа си, въпреки че не сме живели кой знае колко добре, но просто го обичах мъжа си. И въобще чувствах, че почвам да изпадам. Просто аз станах на един биоробот. Аз ви казвам, че нито един екстрасенс не работи по своя воля. Това са най-нещастните същества на света. Той ми каза, че трябва да лекуваш хората. И аз чувствах някакво огромно самочувствие. Че ето на мен обикновеното земно човешко същество, на което кой знае колко не му е вървяло в живота, обръща внимание. Аз и тъй не можах и да сега да разбера той какво целеше. От една страна викаше, че Бог ми е обърнал внимание. Аз, впрочем, разбрах какво целеше. Но тогава ми беше като мъгла, че и Бог ми е обърнал внимание. От друга страна, че едва ли не всичките планетарни цивилизации тук ме избират да лекувам хората. А вие не се ли замислихте на това, което той ви е казал, тъй като много като вас са се пръкнали, така да се каже, в България? Аз чух, че много екстрасенси по това време са се появили на сцена. Да, разбирам ви. Ама вижте, тези хора не са със собствена воля вече. Не, мисълта ми беше, когато той ви лъжеше, че вие сте единствената едва ли не избрана за тази професия. Не в този смисъл. Той казваше, че ние ще изберем много хора. Просто ние избираме в момента хора от вас. Богоизбрани хора, които ще представляват честата раса, една по-висша степен на човешка цивилизация. Даже той ми говореше, че това ще бъде една биополна организация. Биополе наричаше той тази цивилизация. Цивилизация от аури. Тоест човешкото тяло ще стане ненужно. И ще има само енергия. Цивилизация в вид на чиста енергия. И аз почнах да лекувам наистина. Наистина чувстваш, че минава през тебе огън просто. И вярваше като една малка топка, такава червеникава. Слава на Бога, не съм лекувала за пари. Малко лекувах. Повече го правих през лято тук на центъра. Просто слагах табела, че съм екстрасенс и лекувам. Хората идваха при мен. В болницата се опитвах да лекувам по-малко. Имаше ли резултати? Да, има. Положителни? Да. А след време да сте чули нещо отрицателно? Влошава се положение. Влошава се, нали? Да. Аз имам мой близък, просто правя пак едно отклонение да споделя. Мой близък, който също е ходил на екстрасенси,